Здравейте, потребители в Сериам, аз съм Black Alien и искам да ви кажа две нови новини. Първата е, че взех значката Cool, за което ви благодаря много. Второто нещо е топ 20 български музики. И тук виждате, има музика българска, само българска. Има на Граха Боба и Палачинката, на Central Side, на Бикша, Бате Сашо, Джей, Руба Рафит, Бикша, Central Side. Абе, тук мисля, че всеки път ги разменят. И да, момент, че ми спомнят е сега. И да, Бог, завърнах се. Да продължим. Много ви благодаря, че взех значката Cool, защото вече чакам много време. И следващата ми цел е значката Бъга. И после мисля да почнем с или ком или съп. Или ако не ГРП. Искам също да помоля някой дали може да ме направи модератор в неговата група. И да, връщам се като не се обада. И да, тук на мен е Протодона 951 и не знам дали ще го чуете. Да. И да. Много ви благодаря, че ми я взехте тази значка. Че я получих тази значка. И очаквайте вече по-често клипове. И очаквайте повече клипове, защото вече ще ми местят компа в стаята. И да, това е от мене. Също да кажа, правя giveaway на банер, аватар и бакграунд, който бакграунда и банера са от Протодона 951, тъй като че той ги прави. И да му направим една мазна реклама. Фък, отворих си скайпа! Директ, карай, ще го закрия после. И да, посетете профила на Сакадаун на Протодона 951. И да, това да бъде клипа. Ще казваш ли нещо? Добре, това беше от мен. Очаквайте втори епизод на Play Minecraft с Dark Dawn на 9 часа 1. И да, това беше от мен. Чао!